Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гост. Преди седмица в Държавен вестник бяха обнародвани промените в наредбата за регистриране и отчитане на продажбите в търговски обекти чрез фискални устройства. Кои са по-важните изменения в тази наредба и колко фирми ще трябва да приведат фискалните си устройства и софтуерите към тях, към новите изисквания? Сега ще попитаме Станислав Поп-Дончев, главен финансов директор в Българската стопанска камара. Добро утро! Добро утро! Господин Поп-Дончев, какво е мнението на Българската стопанска камара за обнародваните вече промени? Кои нови текстове подкрепяте? Към кои имате резерви? Мерките са насочени предимно към намаляване на нелоялните търговски практики, свързани с укриване на търговски обороти. В тази връзка, доколкото са насочени към ограничаване дела на сивата на икономика, ние ги подкрепяме. Нашите резерви са по отношение на това, че тези мерки ще засегнат голям брой предприятия, а няма да бъдат фокусирани единствено в секторите и дейностите, където са установени подобни укривания на обороти. Стопанската камара от години следи къде се укриват най-много обороти в българската икономика. Какво показват така най-новите ви анализи? Къде го има най-много този проблем? По-скоро това са по данни на Национална агенция за приходите. Най-често срещан при проверки този проблем е в търговски обекти, свързани с продажби на храни и напитки, както и в увеселителни заведения. Считаме, че подобни мерки, които сега се въвеждат, са прекалено тежки, да речем, в някои фирми в областта на услугите. Храни и напитки, казвате, на женския пазар все още не съм виждал да издават касови бележки. И не само това, вероятно това е свързано и с проверките по Българското Черноморие, които бяха правени и по курортите. Отново казвам, по данни на експерти на НАП, в 70% от проверките, които са извършили, са установили укриване на обороти в някаква степен. Точно така, търговците. Ще коментираме след малко тази тема. Вече по-конкретно към наредбата, с промените в нея се въвеждат изисквания към софтуера за управление на продажби в търговските обекти, както и към производителите, разпространителите и ползвателите на такъв софтуер. Да обясните този софтуер къде се прилага, всички търговци ли го прилагат или само по-големите обекти? Първо да обясним какво представлява понятието софтуер за управление на продажби. Дефиницията е дадена в закона за данък върху добавената стойност и тя е доста широка. Обхваща всеки софтуер, който обработва информация, свързана с продажби, за които е необходимо издаване на фискален бон. Този софтуер се използва само при търговци, които в търговските си обекти са решили да го ползват. Той не е задължителен. Когато те използват фискални устройства от типа фискален принтер, те би следвало да използват и такъв софтуер, който да управлява фискалното устройство. В търговски обекти, в които се използват касови апарати, може да не се използва такъв софтуер. Проблема в първоначалния текст на наредбата беше, че широкото определение на софтуер за управление на продажби поставаше под риск като такъв софтуер да бъде считан и обикновен софтуер за фактуриране или, например, електронни таблици, ако имате в офиса инсталирано приложение, да речем, или счетоводен продукт. Това са софтуери, с които фирмите работят, но те не са предназначени за управление на фискалните им устройства. И съгласно изискванията на наредбата, следваше тези софтуери да бъдат свързани с фискалните устройства и да управляват всички фискални устройства в търговския обект. След становището, което от Българска стопанска камара представихме и проведените разговори, включително и на консултативен съвет към изпълнителния директор на Национална агенция за приходите, в последната редакция на наредбата се въведе определение на понятието управление на продажби, което стеснява вече броя на софтуерите, тъй като понятието включва автоматизирано управление на процеса на продажби от заявката през фактурирането до получаването на плащане. Тоест, по-простичко да го кажем, в първоначалния вариант на промените в наредбата, ако те бяха приети така, щяха да засегнат на практика почти всички търговци, които използваха фискални устройства. На практика щяха да засегнат абсолютно всички търговци, които имат някакво фискално устройство, тъй като навсякъде, където има инсталиран софтуер, с него би могла да се обработва информация, свързана с продажби, за които е необходимо издаване на фискален бон. Като се подчертавам, че тук става въпрос, софтуер може да обработва и други продажби,
но обработва ли информация за продажби в брой, би следвало да бъде свързан с фискалното устройство. И след забележката на бизнес организацията, може би и на други бизнес организации, в крайна сметка този кръг е стеснен и ще обхване, ще засегне по-малък брой търговци. Ами, не е много ясно, въпреки промяната, тъй като остава отворен въпроса софтуера, ако притежава елементи, които автоматизирано управляват, макар и не целият процес, дали в конкретен казус органите на приходната администрация няма да считат, че той отговаря на определението за софтуер за управление на продажби, но считаме, че в общия случай, където имаме приложение за фактуриране, само и, да речем, касов апарат, няма да има необходимост те да бъдат свързвани. Да обясните какви са тези нови изисквания, които се въвеждат към софтуера за управление на продажбите. Мисля, че за първи път такива се въвеждат. До сега не фигурираха като че ли в наредбата. Да. Най-общо какви така са те? Така е. За първи път се въвеждат подобни изисквания. Те по отношение на производителите и разпространителите на софтуер, те са свързани с това, че производителите ще трябва да декларират съответствието на произвеждания от тях софтуер с функционалните изисквания, посочени в наредбата. Като това ще се случва посредством електронна услуга на НАП с квалифициран електронен подпис. Тези софтуери ще бъдат включвани в публичен списък, а новото за ползвателите на софтуера, че те ще могат да избират единствено от този публичен списък и в 7-дневен срок от инсталирането на софтуера в търговски обект ще трябва да уведомят Национална агенция за приходите. Информация се подава по образец също, като към наредбата и ще трябва да уведомят за какъв софтуер са инсталирали и ползвали. Тук, естествено, забелязахме един друг проблем. Кой е той? При проверка в търговски обект, който е инсталирал даден софтуер, ако НАП установят, че в софтуера има пропуски в функционалността, те предприемат действия за изваждане на този софтуер от публичния списък. Това ще доведе до това, че търговците ще трябва да подменят отново софтуера си, съответно да спрат да го ползват търговските си обекти и да извършат допълнителни разходи за обучение на персонал, за мигриране на данни и така нататък. Това поставя предприятията в условия на правна несигурност и нямат никаква гаранция, че новозакупения софтуер също в някакъв момент няма да се окаже, че не отговаря на функционалните изисквания. А много е важно и това, което казахте преди малко, този софтуер да бъде закупен само от списъка, който бъде публикуван от агенцията за приходите. Да, считаме, че след като се вменява задължение на ползвателите на софтуера да избират само от предварително одобрен такъв, би следвало да получат и някаква гаранция, че неговата функционалност е в съответствие с изискванията на законодателството. В противен случай имаме условия на икономическа несигурност. А какво мислите за мотивите на промените, изразени от Министерството на финансите и Националната агенция за приходите, че към момента нормативната уредба предвижда изисквания единствено към фискалните устройства, но не и към софтуерите, управляващи тяхната дейност? Според вносителите това дава възможност на задължените лица да укриват част от оборотите в обектите си чрез вградена в софтуера функционалност. Имате ли такива наблюдения в Стопанската камара за този проблем? При нас няма как да имаме такива наблюдения. Това са данни на приходната администрация. Факт е, че са представени данни, включително на производители на софтуер, които дори рекламират подобна функционалност, която позволява манипулиране на записите в системата и избор на това кой оборот да бъде фискализиран и кой не. Като промяна считаме, че тя е правилна, но отново споменавам, тя би следвало да бъдат насочени в секторите и към предприятията, където наистина има висок фискален риск и е установен такъв. И сега най-важните въпроси. Ще се наложи ли на действащите търговци, използващи софтуер за управление на продажби, да приведат системите си към новите изисквания? В какви срокове трябва да стане това? И ще се наложи ли дори подмяна на стари фискални устройства, които могат да се окажат несъвместими с новите системи за управление на продажби? Безспорно ще се наложи подмяна и на софтуера, вероятно и на фискалните устройства. В мотивите си Министерство на финансите е посочило, че това ще засегне 43 000 броя фискални принтери. Според нас броя на засегнатите предприятия ще са повече, тъй като
се предвижда нова функционалност и за касовите апарати, които също са фискални устройства, макар да не са фискални принтери. Например, новото изискване е касови апарат да има функционалност да отпечата QR код върху фискалния бон. Едва ли ще може да бъде изпълнено от устройства, които са закупени преди повече от 3-4 години. Също и връзката, която на всеки 5 минути онлайн трябва да се осигурява с серверите на НАП, едва ли се поддържа от повечето устройства закупени. В какви срокове трябва да стане това? За регистрираните лица по ДДС срока за привеждане в съответствие 31 март 2019 година. За нерегистрираните е 30 юни. А лицата, които използват интегрирани автоматизирани системи за управление на търговската дейност, за тях срока е по-дълъг. Той е до 31 декември 2019. Но двата основни срока са 31 март и 30 юни 2019. Колко приблизително ще струва на един търговец да приведе софтуера си за управление на продажбите към новите изисквания? В мотивите към промените в наредбата данъчните и Министерството на финансите бяха съобщили едно число от 120 лева на работно място, плюс 275 лева средно за подмяна на фискален принтер, ако се налага. Ние ги попитахме в рамките на обсъжданията, които имахме с експертите на НАП. Увериха ни, че това са данни получени от производителите на софтуер и производителите на фискални устройства. Тук е важно да кажем по-скоро, че това не са единствените разходи, които ще посрещне бизнеса, тъй като подмяната на софтуера, дори като еднократен разход да отговаря на подобни разчети, то е на абонаментен принцип и го има всяка година. Освен това, тук трябва да се сложат и разходите във връзка с сервизно обслужване на фискалните устройства, които също са абонаментни. И важно е за фирмите по-скоро е важно това какво допълнително ще им донесе. Какво ще бъде то? Там, където този контрол е неоправдан, например в предприятия, които издават 5 фискални бележки на ден или в месеца, това са едни разходи, които реално няма да доведат до никаква полза, включително и по отношение на фискалния контрол на Агенция за приходите. Беше ли приета забележката на Българската стопанска камара за прецизиране на достъпа на Националната агенция за приходите до информация за продажбите чрез така наречения аудиторски профил, тъй като в редица случаи софтуерът за управление на тези продажби е част от едни по-големи системи, наречени ERP системи, които съдържат голямо количество информация за целия бизнес на компанията? Да, нека да поясним първо. Аудиторския профил се предвижда да бъде подобен на администраторския профил и той трябва да се съдържа в софтуер за управление на продажби, като предоставя достъп в режим на четене до пълната функционалност на софтуера, справочната информация в него и пълните му конфигурационни параметри. Нашето опасение, което изразихме в становището на БСК, е, че в случаите, в които този софтуер е модул от ERP система, той ще позволява достъп до информация, която не е пряко свързана с продажбите на стоки, изискващи издаване на фискален бон. Т.е. ще има достъп и до друга търговска информация, включително обект на търговска тайна на фирмата, лични данни, вероятно и чувствителна информация, и в тази връзка фирмите трябва да помислят как да защитят тази част от информацията, която не е необходима за целите на контрола на приходните администрации. Тоест, данъчните служители ще имат достъп до много по-голяма информация, отколкото са едни обикновени продажби. Това е изискването към софтуера за управление на продажби. А как търговците биха защитили тази чувствителна информация с някакви вид допълнителни защити, криптирания? Или това е един въпрос, който те първа ще се решава? Това е преглед на... Той е казус индивидуален за всяко предприятие по-отделно. Въпрос е до какво има достъп. Съответния модул. И на финала с промените в наредбата се въвеждат и изисквания към лицата, извършващи продажби чрез електронен магазин. Кои са най-важните от тях? Най-важната промяна е, че те ще подлежат на регистрация. Това не се е случвало досега. Ще трябва да подават преди започване на дейност като електронен магазин. Лицата ще следва да подадат информация в НАП за това какво е името на електронния магазин, какъв е домейна, пълен списък с артикулите, които се предлагат в магазина, информация за доставчика на хостинг услугата, включително за неговия ЕИК, дали е регистриран по ДДС, адреси и телефони. Като ще имат и задължението да актуализират тази информация в 7-дневен срок след нейната промяна
Това ще се случва посредством електронна услуга, отново разработена на НАП и с квалифициран електронен подпис. Целта на тези промени каква е? Пак ли изсветляване на този вид бизнес? Този бизнес до момента не е попадал в контрола на приходната администрация. На този етап целта е по-скоро да се обхванат лицата, които извършват подобна дейност на територията на България. Благодаря ви за разговора. Това беше Станислав Попдончев, главен финансов директор на Българската стопанска камара, с когото разговаряхме за обнародваните преди седмица промени в наредбата за регистриране и отчитане на продажби в търговските обекти чрез фискални устройства. Те са изключително важни за търговците, защото за някои от тях ще се наложи да усъвременят софтуера си за управление на продажби, а на други, които пък имат стари фискални устройства, ще се наложи да ги подменят с нови такива.